Френските депутати започнаха преразглеждане на правителствения проектозакон за убежището и имиграцията, който затяга законодателството по тези въпроси, съобщава Фигаро. Текстът предвижда удължаване до 90 дни на времето, в което нелегалните мигранти могат да бъдат задържани, съкращаване на сроковете за отговор на молбите за убежище. Освен това се криминализира незаконното пресичане на границите до една година затвор и глоба. Правозащитници обаче остро разкритикуваха законопроекта, затова той влезе за повторно разглеждане в Националното събрание на Франция. Икономическият растеж в еврозоната, който вече частично се забавя в резултат на по-силното евро, ще бъде засегнат негативно от текущия търговски спор между Съединените щати и Китай, пише вестник Guardian, като цитира резултати от проучване на Reuters сред над 100 водещи икономисти. Това обаче няма да попречи на Европейската централна банка да прекрати тази година програмата си за покупки на еврооблигации и да стартира цикъл на повишение на лихвените проценти през 2019. Въпреки че анкетираните икономисти очакват инфлацията в еврозоната да остане далеч под целевото ниво на банката от малко под 2%, поне до 2021 година. Европейския парламент също много ясно ще подкрепи началото на преговорите за членство с Република Македония, заяви германският евродепутат Кнут Флекенщайн. Според него за това допринася особено работата на правителството и на министъра на външните работи Никола Димитров и конструктивните опити за постигане на общо решение с Гърция, отбелязва Süddeutsche Zeitung. Флекенщайн смята, че правителството на Алексис Ципрас полага усилия за решаване на спора за името на съседката, затова преобладавал оптимизмът, че няма да възникнат пречки пред реалния старт за предприсъединителния процес на Република Македония. Американският президент Доналд Тръмп поиска от турските власти да освободят американския пастор Андрю Брансън, обвинен за участие в опита за преврат през 2016 година в Турция. Пастор Андрю Брансън, порядъчен човек и християнски свещеник от Съединените щати, е преследван в Турция без каквито и да е основания. Те го наричат шпионин, а аз съм по-голям шпионин от него. Надявам се, че ще му позволят да се върне в неговото забележително семейство, написа Тръмп в Твитър. Прокуратурата в Турция обвинява пастора и във връзки с организацията на Фетхулах Гюлен Фето, припомня Хюриет. Брансън отрича каквито и да е връзки с почистите. Холивудските актриси Кейт Бланшет, Кристен Стюарт и Лея Сейду ще оглавят звездното, доминирано от жени, жури на филмовия фестивал в Кан следващия месец, четем във вестник Паризиен. Американската писателка-режисьорка Ава Дюверней, прославена от Селма, и певицата и композиторка от Бурунди Хаджан Нин завършват списъка с имената на петте дами в журито от общо 9 души, които ще вземат решение за най-голямата награда Златна палма. Австралийката Бланшет ще председателства журито. Тази година събитието започва на 8 май и завършва на 19 май.